5 гола от 16 удара реализираха нашите топ 5 нападатели. На върха застава Ахмед Ахмедов с индекс от 11.34. Той отправи цели мост 8 удара в матча срещу ЦСКА. Към момента той е голмайстора на първенството. Конкретно срещу бившия си отбор той успя да се разпише на два пъти. Иначе, гледаме, Спас Делев е на второто място. Той даде една асистенция, успя да отбележи гол, два удара и индекс от 6.43. Анте Аралица вкара първия гол в матча срещу Черноморе в София. Също така той отправи два удара, единия от тях е точен. Евертон намираме на четвърто място. Той е единствения от топ-5 нападателите, който няма попадение. Допълна сметка на това, Евертон направи цели 4 успешни центрирания, което формира и неговия индекс. И Набил Макни от състава на Хебър, който прави много хубаво впечатление, вече е на пето място, индекс от 5.49. Той също успя много добре да се представи. Но сега гледаме представянето на Ахмед Ахмедов и Ники. Връща ли се той към най-добрите си дни? Според теб, каква е ролята на Александър Томаш в този процес? Аз очевидно съм пристрастен, тъй като все пак сме работили доста дълго време заедно, но трябва да кажа, че поне по мои наблюдения, много от играчите, които работят с Александър Томаш, дигат нивото си. И съм сигурен, че в продължение на сезона, когато получи повече време, нали, да въведе идеите си, тренировъчния процес и така нататък, ще си говорим това по-често за повече футболисти от Спартак, за това колко добре изглеждат. За мен Ахмедов направи много силен матч, дори извън двата гола. Гледах матча и наистина движенията му бяха супер. Мисля, че нито един път, може и да лъжа, малко си измислям тази статистика, но може би нито един път не излезе в засада, тъй като много ми хареса тайминга му, винаги беше готов да атакува зад гърба, когато имаше някакво неразбирателство в бранителите на ЦСКА, примерно кой да излезе да бие от двамата и така нататък, винаги беше готов, плашеше зад гърба. Имаше още една-две си хубави ситуации да реализира гол. Вкара два в много важен матч, така че наистина точно нещата, които искаш от централните нападател за всеки отбор, във всеки матч. Струва ми с тези 8 удара, които той отправи в рамките на матча, голяма част от тях точно са много показателни за този глад, който има в неговата игра и желание. Да, несъмнено, предполагам и конкретният сблъсък също му е стимул да си покаже най-доброто от качествата, но за мен целият отбор показа много желание, много хъс за победа и това си пролечава в играта и на него, както и на съотборниците му. Наближават мачовете в турнира Лига на нация. Смятате ли, че той може да бъде полезен и за националния отбор във формата, в която се намира в момента? Мисля, че е малко рано да говорим за това, но ако продължава с силните игри, може би си струва да се хвърли поглед върху него като опция. Видяхме нещо подобно в случай по-рано с когато Илиян Илиев извика Колев, когато той беше в една наистина много силна форма. Ако успее да повтори някаква подобна форма Ахмедов, защо не? Така ли сме на темата Ахмед Ахмедов? По-рано с теб си говорихме за неговия втори гол и ти отбеляза един много важен момент в него. И сега ще помоля заедно с теб да отидем тук на стената, за да ми покажеш точно какво имаш предвид, а и като цяло да ни преведеш през ситуацията. Да се вземаме. Имаме ли го на видео първо? Да. Разбира се, изчакваме само колегите да го пуснат и вече ти ще ни покажеш кои бяха основните моменти в неговия втори гол. Ситуацията беше след статично положение. Тук малко английски футбол падаш на земята. И отиваме вече Ромеш Ивей, който играе един на един с Тибо Вион. Само че това е грубо казано един на един, тъй като има съотборници, има защитник на ЦСКА, който се прибира. Има и съответно Ахмед Ахмедов, който идва да подкрепи атаката. И така, в тази ситуация за Вион, който е защитника, е изключително важно да забави дефанзивното си действие до възможно най-късен момент. И сега ще доближа към теб да можем двамата да демонстрираме точно какво се случва. Ако ти си малко по-висок от мен, но в случая ти ще си Ромеш Ивей, аз съм Тибо Вион. Да. Топката е в теб, вратата е тук, където е нашето табло. И реално това, което знае Тибо Вион, е, че Ромеш Ивей играе с десен крак. Съответно, първоначалната му позиция е такава, че да го блокира. Завърти се леко към вратата и да му избута да топката на левия крак. Той така, иска да го насочи, така че той да трябва да играе с левия си крак. А на мен левия ми е силния. На теб левият е силния, но в случая ти си Ромеш Ивей, десният ти е силния. Добре. И имаше тук едно, че го видим след малко пак на повторението, леко избутване на топката на Ромеш Ивей надясно, което подлъга Тибо Вион и той хем отстъпи назад, хем се завъртя, което беше голямата му грешка, тъй като той обърна гръб на ситуацията. И в този момент нещо, което той трябваше да е съобразил, Ахмед Ахмедов захождаше от тази страна и когато топката бе подадена към него, позицията на тялото на Вион не му позволи да направи бърза реакция, тъй като той трябваше да направи една крачка настрани, втора, която променя посоката и чак с третата можеше да ускори вече
евентуално да се опита да направи блок на удара на Ахмедов, но това вече е много трудно, тъй като тези две допълнителни крачки, които трябва да направиш в сравнение, ако си обърнат вече в правилната посока, ти изяждат много от времето. Вион по принцип има експлозия, не е бавен играч, не е някой да тръгва малко като тролей. Окей, но просто това му извъртане му изяде времето за реакция и после евентуално да опита да блокира удара на Ахмед Ахмедов. Нали? Трябва да кажем все пак, че е доста трудна ситуация за защитника, но в такива напечени моменти, когато играеш за един от най-големите отбори в България, може би трябва да се справиш малко по-добре. Огромни благодарности на нашия редактор Христо Димитров, който успя да намери точно този кадър, за който с теб си говорихме, и се вижда движението на Ахмед Ахмедов. Тук виждаме точно как се завърта вече и обръща гръб на зоната, в която се атакува от нападателя. Ахмедов, точно така. Да. И вече ще видим и как топката влиза във вратата и как на практика бе невъзможно за Тибо Вион точно от тази позиция да се обърне и по някакъв начин да противодейства на Ахмед Ахмедов, който пък и после със своя удар с левия крак успя да преодолее Иван Диогеров. Но ние това вече го видяхме, така е личник, и много ти благодаря това.